Много често пъти ние се молим за да спрем цигарите, да спрем алкохола, а не срещу основния проблем, този дух на самоунищожение, на робство и на измама. Защо на измама? Защото точно този дух те кара да запалиш една цигара, мислейки, че ще се успокоиш, че ще ти стане по-добре. Точно този дух на измама, който работи в сянка, но проявленията, видимата част е това, което палиш една цигара или пиеш алкохол. Този дух на измама, който те кара, запали си една цигара и всичко ще бъде наред, поне ще ти олегне на душата, ако не е нещо друго. Когато ние заставаме през даден проблем в нашия живот, много често пъти ние говорим на проблема. Говорим ли точно на проблема, а не на корена, който причинява този проблем. Вълните идват една след друга, ако вятърът не бъде спрян. Вълните идват една след друга и ако не първата, втората ще се бори със сигурност. Затова ние трябва да атакуваме нещото, което стои зад вълните. Ние трябва да атакуваме този проблем, това нещо, тази немощ, този дух, който те кара да се самоунищожаваш.